Марката Porsche е създадена 1931 година в Щутгарт от Фердинанд Порше, като първоначалната идея не е да произвежда собствени коли, а да продава инженерни разработки за други автомобилни компании. Един от първите проекти на компанията е разработването на колата на народа Volkswagen Beetle, за който съм говорила в предишно мое видео. Първият автомобил, носещ марката Porsche, се появява над 10 години след създаването на компанията, а именно през 1848 година. Моделът се нарича Porsche 356 и е създаден от сина на Фердинанд, Фери Порше. Моделът използва доста компоненти от Beetle, но е по-бърз, по-лек и доста по-спортно ориентиран. Тази кола поставя философията на основите на Porsche като производител на спортни автомобили. Моделът е създаден не само за да бъде каран, а е реализация на една мечта, като самия Фери казва: "Не можах да намеря идеалния спортен автомобил, затова си го построих сам." Дори първоначалната идея на Porsche 356 е различна. Тук се стремим към лекота, а не мощност, търсим отлично управление на завоите, искаме да предлага удоволствие от шофирането, а не само висока скорост, и освен това да бъде достатъчно надежна за ежедневно шофиране или, както бихме казали в наши дни, daily car. Това са компонентите, които правят Porsche 356 революционен за времето си. Философията по-малко тегло и повече ефективност е нещо революционно, което не е правено до онзи момент. Обръщам внимание, че без Porsche 356 най-вероятно никога нямаше да има Porsche 911, което е най-култовия модел на марката. Когато през 1963 година се появява модела 911, то всъщност е революция на идеите от Porsche 356, а не напълно нова концепция. Знаете ли, че през 2026 за поредна година Porsche е автомобилната марка с най-лоялни клиенти. 58% от клиентите, закупили едно Porsche, се връщат за второ, като средният индекс за индустрията е около 49. Огромна разлика. Възхитително, нали? Защо и как Porsche печели сърцата на потребителите? Бие ли се автентичността с новите технологии и дали точно тя е причината за по-трудното им приемане? Отговор на тези въпроси, както и поглед към новия Macan GTS, ще видите в това видео. От 2014 година Porsche Macan радва потребителите си. Историята става интересна, когато през 2024 дебютира изцяло електрически Macan. Тази година гамата на модела нараства от 4 на 5 версии. Добавя се GTS, който заема място между 4S и Macan Turbo. Автомобилът разполага с 571 конски сили и достига ускорение от 0 до 100 за 3,8 секунди. Само 0,5 по-малко от върховата серия за модела Macan Turbo. Впечатляващо, нали? Защо Macan GTS е различен от всички електромобили, предлагани на пазара до момента? Детектираме разлика още в екстериора на автомобила. Наблюдаваме по-агресивен дизайн и по-голямо пространство за охлаждане на колата. Моделът е оборудван с LED матрични фарове, озвучителна система Bose, разширен кожен пакет в черно, отопление на задните седалки, вентилация на предни седалки, адаптивен круиз контрол, комфортен достъп, включващ дигитален ключ, 4-зонова климатична инсталация и много други. Стандартно се предлага с 21 цолови джанти, а при желание от страна на клиента могат да бъдат апгрейднати и до 22 цола. Зареждането на батерията от 10 до 80% трае около 20 минути, заради възможността за зареждане до 270 кВт. Три режима на каране: Normal, Sport и Sport Plus, като има и режим за писта, който увеличава охлаждането на батерията. И да обърна внимание, при режимите Sport и Sport Plus Porsche са добавили озвучаване, сякаш караш истински автомобил с DVG. Моделът въвежда и 3 допълнителни цвята към гамата: керамидено-червен, светло-сив и луганено-син, в допълнение към 15-те стандартни и опционални цветове. Сегментно се конкурира с BMW X3 и Mercedes GLC. Характерно за марката е, че позволява на клиентите да конфигурират автомобилите опция по опция, а не както е при повечето други техни конкуренти на пакети. Квотите за поръчка вече са отворени и се очаква първите автомобили да пристигнат съвсем скоро. Някои автомобилни критици твърдят, че електрификацията на поршетата води до загуба на идентичността на марката. Истината обаче е, че нуждите, на които отговаря електрическия Macan, са различни от нуждите, на които отговаря GT3 RS, например. Така че електрификацията води по-скоро не до отлив на клиенти, а точно обратното – разширяване на клиентската база. Правейки препратка към началото на видеото, отговорът е, че Porsche отговарят на нуждите на потребителите си по много прецизен начин. Запазват автентичността на пистовите коли и емблематичните модели, като същевременно придават динамично и спортно усещане, както и класическа луксозна нотка на автомобилите, категоризирани по-скоро като daily car. Мега яко. Много яко.